Здравейте хора, за първи такова, как да кажа, нещо, което за мен. Никой не поставя да... Никой. Не поставя тук. Не стоя. Така. Нещо съм болна. Пепторче. Да. Сега ще ви кажа 10 неща, да си споделим неща. 11 неща, в 11 години ви кажа за мен. Значи, родена съм на края на годината. Няма да ви кажа какво съм родена. Живея в Пловдив. Няма да ви кажа в кое училище, но сама клас. Това мога да ви кажа. Съм на хора 30. Да. Видим, да живея, кой клас съм след 6 месеца. И така, значи, пълно чувство за хумор. Който смивам на хората, не обичам да говоря кръпа, обичам да говоря с готини хора и сега го избрани пет. И просто обичам нормалните хора, не те, които стават на лигови нещо. Една от тях. Така не знам. Може в толкова много хубави хора. Много говоря за момчета, но... Честно. Така, просто според мен аз съм една нормална ученичка, която може да плете. Да, не съм мога да плете. Ще ви кажа колко неща съм забравила. Това е малко уморски. Да. Също ви си спряла. А цялото не ще да пита. Но тя просто сме на ученичка, която не съм добра. Без вкуса. Аз първи път съм тренирала гимнастика. Това да тренирам нещо. Просто искам да тренирам карате. Не, просто има някакъв страница на английски. Пример, ще не могли да. За какво получава? Добре, сега искам да ви кажа... Спрях името. Казвам се Десислава.